2 месеца след мини-инвазивна операция на двата крака едновременно и кокалчетата отвън и отвътре, т.е. на малкия пръст и на големия. Как беше целият експириенс, да ни споделиш? Първо искам да кажа, че ми кръстим вълшебник, а не доктор. Защото наистина за това, което бях чула, нали, в София по отношение на как протичат операции, за това толкова години да ги направих. Така че, като разбрах, че може наведнъж да ги направим, нали, леко ме беше страх, но дойдох. И така, наистина, ти ме успокои още на прегледа, дойдох, не разбрах кога мина операцията. Започнах, даже след операцията 3 часа си тръгнах и ходих. И след това, да, първия един ден е така леки болки, но не е нещо, което не се преживява. След това просто си ходех, най-важно, че може да се къпя. Най-важното, нямаше залежаване, нямаше нищо. Продължих да си работя вкъщи, когато можеше, нали, офис на работа и вече на 17-я ден започна да ходя и без никакви проблеми. А сега вече, не всъщност на 30-я ден, вече забрах, че съм се оперирала. И караше кола още след като махнахме конците? Карах кола на 16 или 17 ден, не си спомням, без никакви проблеми. И на първия месец си се върнала на работа? На първия месец се върнах и тогава осъзнах колко бързо минало всичко и осъзнах как 6 или 7 месеца ми трябваше да се навия за някаква операция, която на първия месец аз съм я забравила. Чудесно, да. Това е силата на мини-инвазивната хирургия. Да, да. И ето да видите всички, че вече сме отдавна с нормални обувки и на работа. Тоест, да. Би препоръчила такъв тип интервенция за хора, които са активни и искат бързо да се върнат към нормалния ритъм. Не бих препоръчила направо да дойдат. Да. Просто защото наистина аз му казах, той знае, аз съм на 37 години и от 36 имам кокалчета. Ако беше този метод по-рано известен, нали, и го бях знаела, че съществува, отдавна съм, буквално съм забравила. Да. И но децата, не съм се мъчила. Децата са доволни също, защото могат вече да пипат краката без болка. Нали? Децата много харесаха бутуши, искат да се къпат с тях, да. Добре. Супер. Така че горещо препоръчвам. Горещо. Добре, много благодаря. Дари огромна благодарност.